Що не ми каза? Опа. Няма ли малко, че ще умрем тук? Що не ми каза първи принципа? Жоси, що ни каза първи принципа? Значи, Мария Малинова, слушай, защото трябва да научиш и ти. Ям си ориз. Какво беше? Ям си ориз. Мария Малинова, първи принцип, делта У е равно на Q+А. Пак си ям ориз. Мълчи, бе. Делта У е равно на Q+А. Що си залепила дъвката на чинията? Защото е мия. Изменението делта У е равно на сумата от погълнатото от тялото количество топлина Q и извършената външна сила и работа А. Умири са. Радвай се. Ям си ориз. Стига я.